Еми, това е индийски ситар. Това е също един инструмент, който идва отдалеч. Само от Индия можеш да вземеш истински такъв инструмент. И в моя случай ми го донесоха приятели, които ходиха в Индия. Това е инструмент, който характерно за него е това, този мост, направен от слонова кост, който жужи струните, които се докосват до него, през цялото време вибрират, издават този бръмчащ звук, който е много характерен за ситара. И другото много интересно е, че той има такива резонаторни струни отдолу, като гадулката, като трябва да настроя, като гадулката. Даже според някои сведения, понеже гадулката преди не има резонаторни струни, според някои сведения българските майстори са се повлияли от ситара, защото той е много древен инструмент. И по някакъв начин са видели това, че той има резонаторни струни. Сам не се знае нали това колко е, но има някаква възможност. Това са пракчетата. Много интересно, че тези пракчета не са закрепени като китарните. Те могат да се местят. Те са завързани с тези кончета и могат да се преместят. Всъщност, можеш да го настроиш прямо по начина, по който решиш. И има основно 2, 3, 4, 5, 6, 7, всеки път забравям 7 струни основни и резонаторни N на брой струни. Има 2 резонаторни кутии, които са направени от кратуна. Това е една голяма кратуна. И тук отгоре има една допълнителна, която също резонира. И също много интересно при него, че можеш много да огънеш струната, за разлика от китарата. Можеш да огънеш... Да, може и повече. Може и повече. Аз в случая, за да не го разстройвам много, защото настройването е трудно, няма сега да огъвам много, но може и повече от терца. И всъщност това е характерно за инструмента. Свири се по този начин с това огъване. Ти не допираш пракчетата, нали? Не. Само те ти служат като ориентир, може би, за тона. Като ориентир, да. Пак преди тях, като на китарата докосваш, но да, служат ти като ориентир. Иначе свириш във въздуха и всъщност са много-много твърди струните. От всички инструменти, на които свиря, този става най-дълбоки следи. Да, и със сигурност началото кървиш. Еми, посиняваш, да. Иначе, разбира се, Рави Шанкар е най-популярния тук в Европа и на Запад ситарист. Има и други. Дъщеря му Анушка Шанкар също. Аз от нея също съм много повлиян и много съм е слушал. Пак е инструмент, който може да се използва както за да пееш индийски раг и да свириш индийска музика, така и за фюжън, за модерна музика и просто да ползваш хубавия му тембър. Трудно ли са намират струни? О, да. Струни само по интернет. Да. За ситар. А тук как възприемат в България? Да, този инструмент е магичен. Навсякъде е омагьосва хората. Той е всъщност подобен на нашата българска тамбура по някакъв начин. Но хората определено харесват звука на ситара. Той те успокояваш, трансцендираш по някакъв начин. Да. Yeah.